Слово на Георги Войн към Любодара Воя, 18 ноември 23 година, 9 часа и 59 минути. Мой мила Теодора Любодара, изпращам ти своето огнено приветствие. Любовам ти се. Ти вършиш духоподемни, високи действия. Колко съм щастлив, че ти си ми такава светла-пресветла. Цялата от живо злато. Имаш златни качества, съпруго моя. Всичко правиш каквото е необходимо. Ти си истинска послушница. Много години ти носиш лъча. Към теб няма нито една забележка, само благодарности. Ето такова служение е примерно за всички. Ти си моята надежда, ти си в моето сърце, ти си моята вечна любов. И така. Годината завършва. Тя беше нелека за всички. Приближава се още по-огнена година на дракона. Аз те моля, драгоценна моя съпруге, да започнеш да се готвиш за тази година още от сега. Приближават се боеви дни. Необходимо е да се предават знанията по-нататък, да се превеждат на български език, да се запознавате с хората, с последователите на учението на Бялото братство. Те са достатъчно в България. Необходимо е да се предава новото учение. Откровенията идват ден след ден. Ти пътува до Русия, срещна се с златната нишка. Успя да видиш котарака Владомир Войн. Чрез него аз взаимодействах с теб, когато той лежеше на твоите колене. И аз бях много близо в енергиите и много добре те почувствах. Моя любима. И така. Ще действаме заедно. Ние сме едно цяло. Ще повдигаме цялото наше родово дърво. Всичките негови клонки. Сега в инкарнация се намират много близки на нас, родни по кръв и по дух. Необходимо е да ги приближаваме към фокуса. Моя любима съпруго, ще действаме още по-мащабно по всички направления. Такова право ни се дава от самия Спасител. Той ни дава с теб допълнителен лъч за развитие на дейността ни, за да обхванем България, като извършваме главното. Да изпълним заедно своя единен еволюционен дълг. Ние с теб участваме заедно в мисия, която касае възраждането на славянството, възраждането на цялата наша раса на нова степен. На степен Богочовек. Това звучи високо, но това е истина. И така, съпруго моя любима, радостен съм и щастлив да ти предам моето слово. Пригръщам те. Моята любов и моето приветствие към всички мои роднини и близки. Прегръщам всички, с любов към всички вас. Прегръщам всички заедно. Бъдете всички заедно. Ще действаме всички заедно от небето и земята. Всичко казах. Георги Войн, 10 часа и 2 минути.